Над 400 парламентаристи от 32 държави са в София за парламентарната асамблея на НАТО. Предаваме на живо. При изключително тежки условия военни с вертолет Кугър транспортираха тежко пострадал край 7-те рилски езера. Туристът от Франция е с много наранявания. Петнайсет дни преди изборите 2-1 приключва процедурата по удостоверяването на машините за гласуване. Въпреки вчерашното решение на ООН за спиране на израелския огън, Тел-Авив отново удари в Рафа. Откриха летния сезон в Гърция. С какво съседите примамват туристите? Здравейте с новините в 12. От днес до 27 май Народното събрание е домакин на пролетната сесия на Парламентарната асамблея на НАТО. За събитието пристигат над 400 представители от 32-те държави членки на Алианса и от 25 страни партньори. Днес и утре те участват в работата на 5-те комитета на Парламентарната асамблея. Кои са ключовите теми? Сега ще разберем от репортерите на Нова. Първо към Михайла Карабельова. Добър ден! Добър ден, точно в 9.30 започна пролетната сесия на Парламентарната асамблея на НАТО. Днес работа имат три от комитетите, като този по отбрана беше открит от българският военен министър. Пред парламентаристите Атанас Запрянов предупреди, че България е цел на хибридната агресия на Русия и обясни, че има информация, че Руската федерация прави опит да се намеси на евровота у нас. По думите на военният ни министър, България подкрепя присъствието на Алианса в черноморските ни територии и намекна, че при нужда многонационалната бойна група у нас може да се разшири до бригада. Атанас Запрянов беше категоричен. Подкрепата за Украина трябва да продължи до нейната победа. В противен случай изрази опасения, че, цитирам, Путин може да се вдъхнови и да атакува други територии, включително и държави членки на НАТО. По заключение на Европейския парламент има информации за такава намеса на хибридни въздействия да се повлияе на резултата от изборите и че България, тъй като прави избори 2 в 1 и за Европейски парламент и за национални избори, също сме част от тази хибридна атака за се повлияе на резултата от изборите. Говорим за европейските избори. В моето изложение се говореше за заключението на Европейския парламент и европейските избори. Не става въпрос за нашите вътрешни национални избори. Нека да бъдем конкретни. Аз отговорих въобще на хибридните атаки. Те са свързани преди всичко с изкривяване същността на нашата помощ за Украина. Подчертавам отново, помощта за Украина се базира на международното право и тя не е намеса в тази война по никакъв начин. Русия има достатъчно финанси за дълга и продължителна война. Това показва статистиката, която беше представена в Комитета по икономика и сигурност. Какъв е изходът от ситуацията? Мариана Турманова ще ни каже сега. Добър ден! Добър ден. Очаквано основните теми на сесията са свързани с войната в Украина и стъпките, които предстои да предприеме НАТО. Интересната статистика беше представена тук в Комитета по икономика и сигурност, където Димитрий Некрасов направи анализ за финансовото състояние на Русия след започването на войната. Оказва се, икономиката и е в подем и има достатъчно средства за продължителни действия. Специално пред Нова говори и ръководителят на делегацията ни в асамблеята Даниел Митов, който беше категоричен, че на база на тази статистика санкциите към Русия трябва да продължат, но да бъдат по-фокусирани. Ето защо. И прекрасно е, че първо, че се провежда в България, разбира се, да домакинстваме над 400 парламентаристи от цял свят, от държави членки на НАТО, е немалка чест от една страна, от друга отговорност, а от трета това се случва в годишнина
от членството на България в Северо-Атлантическия алианс. Със сигурност декларация в подкрепа на Украина, със сигурност ще коментираме, в момента коментираме състоянието на руската икономика, санкционния режим, какво работи, какво не работи. Русия в последните 20 години е трупала пари, очевидно е готвила война в продължение на много дълго време. Няма да стане бързо да бъде ударена руската икономика, така че да бъде принуждавано политическото ръководство на Руската федерация да прекратява войната. Ако говорим за икономиката, като цяло санкциите, свързани с петрола, биха били най-ефективни, защото е най-големият източник на приходи. Трябва да се забрани вноса на военни технологии. Мисля, че ако намалим броя на тези стоки, които са забранени, ще има по-лесен контрол за най-опасните стоки. Ако има стотици забранени стоки, ще е по-трудно за контрол. Ако зададете директно въпроса, кога ще свършат парите на Путин, смятам, че с този годишен разход това няма да се случи скоро. А президентът Румен Радев е на официално посещение в Унгария. Какви са темите на разговорите му с държавния глава Тамаш Шуюк и премиера Виктор Орбан? Въпрос към Мия Димитрова, която следи визитата. Мия. Добър ден от Будапешт. Официалното посещение на президента Румен Радев започна тази сутрин, като първо той проведе разговор с министър-председателя Виктор Орбан, а след това беше официално посрещнат тук в президентския дворец от колегата си Томаш Шуюк. В момента и двамата президенти са на двустранен разговор, като част от темите, които очакваме да бъдат обсъдени, те са важни и за двете страни. Теми, свързани с сферите икономика, енергетика и иновациите. Именно България е ключова страна за транзита на природен газ към Унгария. Очакваме по време на разговорите да бъдат обсъдени въпроси, свързани с дневния ред от председателството на Съвета на Европейския съюз, което ще бъде именно тук в Унгария и ще започне от началото на юли месец. След минути очакваме и изявленията на двамата президенти, от които да разберем и повече детайли за проведените разговори, а част от делегацията и кмета на София Васил Терзиев. Информация на Мия Димитрова от Унгария. Мия, благодарим. Тежка спасителна акция в района на 7-те Рилски езера при изключително тежки условия. Военни с вертолет Кугър помогнаха за превозването на пострадал турист. Повече за акцията сега от Благой Бекриев. Здравейте от Пловдив. 39-годишният турист, който е френски гражданин, е настанен за лечение тук в университетската болница Свети Георги. В момента състоянието му е стабилно, няма опасност за живота му, въпреки че вчера е докаран с множество тежки наранявания, съобщиха лекарите. Но какво знаем е как се е стигнало до инцидента? Вчера, малко след 12 часа, туристи, намиращи се в района на езерото Бъбрика в Рила планина, чули викове за помощ. Условията били лоши и в района имало мъгла, която им попречила да открият пострадалия. Подават сигнал на телефон 112 и 2 часа по-късно спасителите откриват френския турист, който е открит, паднал на скалиста рен в страни от пътеката. Спасителната акция с хеликоптера също се оказала изключително рискована за живота на пилотите. Защо? Разказваме в следващия репортаж. Вертолетът от авиобаза Крумово излетял в 17:09. До пристигането на мястото екипажът е поддържал непрекъсната връзка с представители на планинската спасителна служба, които изнесли пострадалия мъж на подходящо място между хижа Рилски езера и езерото Бъбрика. Инцидент се е случил в района Рилските езера при изкачване. Най-вероятно се е катерил по отвесна стена или скала. Имам информация, че височината, от която е паднал, е някъде около 20 метра. Въртолетът кацна в планината на височина 2300 метра, където качва пострадалият на борда. В 18:30 се приземил на хеликоптерната площадка на университетската болница Свети Георги в Пловдив. Ами беше много дъждовно, тък му беше почнало да вали много сериозно и той зави тук покрай сградата, която се строи и касна съвсем бавно. И тогава дойдоха две линейки, свалиха пострадалия и го качиха после в болницата горе. 39-годишният френски гражданин е с множество тежки наранявания. Със травен гръбначен стълб, има два счупени прешина, две ребра. Цялата лява страна е потрошена, мишница, предмишница и глезен. Опериране по спешност от неврохирургичен екип. Операцията по спасяването на френския турист е била изключително опасна. Огромен риск е имало за екипажа на вертолета по време на целия полет, заради лошите метеорологични условия.
пороен дъжд и градушка. При условие, че имаше и мълнии, светкавица, то във въздуха не е на много голяма височина. Градушката затрудняваше допълнително. И те се справиха пилотите, за което им благодарим. Това е първият случай за тази година на пациент, докаран с хеликоптер в университетската болница в Пловдив. За новините на Нова, Благой Бекриев. Към момента случаите на коклюш в България са около 1300. Малко над 100 души са в болница и голяма част от тях са приети за медицинско наблюдение. Това уточни главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев в Събудисе. По думите му, мерките, които бяха взети за намаляване на възрастта на имунизиране и имунизиране на бременните жени, започват да дават резултат. Радостното е, че епидемията върви с сравнително ниски темпове. Очевидно вирусът, в случая не е вирус, той е бактерии, намира трудно неимунни лица, които да зарази, поради което дори да възникнат малки епидемични взривове в някои училища, те са ограничени, няма такова широко разпространение. Въпреки това, към момента случаите са вече около 1300 в България и аз смятам, че мерките, които бяха взети за намаляване на възрастта на имунизиране и възможността да бъдат имунизирани бременните жени, близо 400 от тях вече се имунизираха в последните дни, ще започнат да дават своето отражение допълнително, така че да няма толкова широко разпространение. Точно 15 дни преди изборите 2 в 1 приключва процедурата по удостоверяване на машините. Днес започва довереното изграждане на софтуера, който ще се инсталира. Това се прави от Централната избирателна комисия. Глория Николова ще ни каже повече за това сега. Глория. Здравейте, намирам се в Министерството на електронното управление. Това, което можете да видите зад мен, е въвеждането на софтуера. То се извършва в контролирана среда и може да бъде наблюдавано в реално време, тъй като се прожектира в Министерството. След края на процедурата ще бъде въведен и така нареченият хеш-код, който ще бъде отпечатан върху всяка бюлетина и гарантира, че софтуера не е подправен. А на тези избори гласуваме на повече от 10 000 машини. Ще направя всичко възможно, за да бъде проведен най-прозрачния и открит процес по удостоверяване на машините. Знаете, че всички действия бяха публични и прозрачни. Такова беше теглянето на номерата на машините, които преминаха проверките по удостоверяване. Беше на случайен принцип и беше извършено от представители на медиите. До края на деня очаквам с колегите от Българския институт по стандартизация, както и Българския институт по метрология, да подпишем решението за удостоверяване на машините. Standard & Poor's потвърди дългосрочния и краткосрочния кредитен рейтинг на България в чуждестранна и местна валута. Три пъти Б, А2, перспективата пред рейтинга остава положителна. Международната рейтингова агенция отбелязва, че ако бъде сформирано стабилно правителство и се избегне продължителен период на нестабилност, не се очаква да има съществено забавяне на присъединяването на страната към еврозоната. България все още не отговаря на критерия за ценова стабилност, който всички страни трябва да изпълнят преди да се присъединят. От рейтинговата агенция обаче смятат, че дори България да не се присъедини към еврозоната през 2025 година, това вероятно ще се отложи само до 1 януари 2026. Израел не спира военните действия в Газа, въпреки вчерашното решение на съда на ООН. В южната част на Газа и на други места в анклава отново имаше обстрел и удари от въздуха. Магистратите в Хага настояха Израел незабавно да спре бойните действия, а Хамас да освободи заложниците, които държи. Бившият говорител на правителството на Израел дори отправи индиректни заплахи към съдията, който изчете решението в Хага. В резултат Израел изглежда все по-изолиран. Няколко европейски държави обявиха, че на 28-ми ще признаят Палестина за независима държава. Дори вечният съюзник от Съединените щати директно критикува действията на премиера Нетаняху и провежда неформални срещи с други водещи израелски политици, които могат да го заместят.
Съдът на ООН няма възможност да наложи изпълнение на своите решения. Да, те са висшия съдебен орган на ООН, но нямат нито собствена полиция, нито военни, които да приложат на терен определеното от съда. На практика, техните решения отиват в Съвета за сигурност, който трябва да реши как да се приложат. Очевидният проблем е, че Съединените щати биха наложили вето на такава резолюция. Стотици вероятно са загинали в голямото свлачище в Папуа и Нова Гвинея. Властите в бедната страна се опитват да организират спасителна операция. Преди два дни свлачището затрупа цяло село в отдалечената провинция Енга. Оцелели от пострадалото населено място има, но те не могат да кажат точно колко са изчезналите. Местни журналисти заявиха пред западни медии, че вероятно между 100 и 300 души са подземната маса. В този планински район няма тежка техника и опитите за разчистване на свлачището започнаха с копаене на ръка. Междувременно се чака още помощ от столицата, но тя трябва да премине около 600 км, предимно по черни пътища. Хиляди българи в Гърция за уикенда, в много ваканционни места в южната ни съседка, вече официално откриват летния сезон и посрещат гости, макар че морската вода не е достатъчно топла. За момента не се очаква промяна в цените на почивките при съседите ни. От Гърция сега включваме Антон Чавдаров с повече информация. Тони, добър ден! Здравейте, добър ден от съвсем лятна Гърция. Да, температурите тук са вече достатъчно високи, че човек да помисли за лятна почивка, но, слагам тук едно голямо но, температурата на морската вода все още не е достатъчно добра за продължително къпане. Подходяща е само за инцидентно влизане за кратко, колкото човек да направи дефинита си в морето. А и трябва да говорим всъщност за цените тук в Гърция. Това, което можем да кажем е, че да, те нямат особена промяна в сравнение с миналата година. Това, което можем да добавим е, че нощувките общо взето излизат за двама души между 50 и 150 евро, в зависимост, разбира се, от класа на хотела, в който се отсяда. Вечеря за двама също цена около 50-100 евро, отново в зависимост от ресторанта, в който се отсяда. Услугата шезлонг срещу кафе пък продължава на много места да е валидна, но вече има и плажове, на които се изисква допълнителна такса за шезлонг, която обикновено е около 5 евро. Така Гърция очаква успешен туристически сезон. Ще бъде ли такъв? Разбира се, зависи много от чуждестранните туристи, сред които не са мен усилени. Информация на Антон Чавдаров. Може ли съвременният език да бъде разбиран и използван правилно? Ани Салич и операторът Кирил Тасев търсят отговорите тази вечер в темата на Нова. Езици са формирани на основата на жестовете, но не преди 300 000 години, а много преди това, разкриват най-новите изследвания на учените. Оказва се, че древните сочили предмети и издавали звуци. Например, когато показвали хищници, те ръмжали с заплашителна интонация. И така, прахората започнали да свързват звуците с явления, действия и предмети, а с еволюцията и говорът им се променял. Появили се езиците. Хилядолетия по-късно дошли и първите писмени паметници на кожи, камъчета и дърво, а после на глина и на хартия. В крайна сметка, днес светът говори на над 7000 езика. Изследването на британския учен професор Маркъс Пърлман от университета в Бирмингам доказва, че представителите на различните народи могат да разберат какви думи се крият под различните звуци. Повече от 60% от проучваните, без да знаят езика, разпознават въпросите, т.е. говорят на един общ език от жестове и звуци. А какъв е българският език сега? Само ден след празника на буквите се срещаме с 4 обичани българки, за да изследваме заедно днешния език. Мария Стефанова е любима актриса от български филмови хитове още от 70-те, сред които Всичко е любов, Вчера, Баш майсторът началник. Или ме включва, или аз те изключвам. На 84 Мария играе на 3 сцени, а тази вечер излиза пред публиката в Народния театър за своето стотно представление на Три високи жени. Една от най-награждаваните пиеси на прочутия американски драматург Едуард Олби. И отново Мария ще зарадва своите почитатели с мелодичната си реч и книжовен изказ. Боже, аз съм, майка ми беше учителка по литература, български език и литература. Когато пишех на мама, защото нямаше телефони тогава, пиша писма на мама, тя ми връща своя отговор, а вътре и моето писмо поправено с червен молив.
и бях предмет на всеобща закачка и подигравка. Обаче никога не се разсърдих, но никога не ми е правила забележка как конструирам изречението. За 12-та поредна година десетки хиляди се събират край Лясковеца за Националния събор на овцевъдите в България. Уникалното събитие съчетава традиции, бит и култура, свързани с този изцяло български отрасъл. За атмосферата на събора ще разберем наживо от Мартин Георгиев сега. Добър ден! Добър ден от най-вкусното място. Това е кулинарната зона на събора на овцевъдите. Зад мен виждате родопското чевърме. Но не само това. На една огромна площ са разположени и живи животни. Има дори и камила. Но все пак акцентът е овцевъдството. Овцете, побинъка, традициите, бита, културата, състезание по ръчно стригане на овце, състезание по ръчно доене на овце, приготвяне на вкусни овчи сирене, кашкавал, кози сирене, кашкавал също ще очакват всички, които са тук. Важна информация за пристигащите. В момента се образуват километрични опашки по пътя София-Варна. Направена е специална организация на движението, така че имайте търпение и спазвайте специално поставените знаци, сочещи към събора, тъй като опашките в двете страни, посока Варна и посока София, наброяват 5 км. Събитието е през целия ден днес и продължава също така. И утре видяхте уникалната атмосфера от откриването с кукери, джумали, родопски каба, гайди. Има какво да видите тук. Мартин Георгиев, благодарим ти. Още новини очаквайте в 19. Приятен след обед с нова.